Скъпи слушатели, вие сте на вълните на Дарик Радио, а това, което слушате, е Ники Кънчев Шоу. Продължаваме предаването със следващото питане. Знаете, че ние много обичаме въпросите и изобщо всякакви питания. Днешното е, знаете ли какво означават спортните термини Bound Pass или Overhead Pass? Не знаете? Охо, това го знае всяко хлапе. Първото, Bound Pass е начин на подаване в баскетбола, като тук топката се подава високо над гърдите на играча, когато иска да избегне пазещ защитник. Второто, Overhead Pass, пък е начин на подаване на топката над защитник, противник. Това става като топката издигната вертикално над главата. А сега ще ви кажа защо това го знае всяко хлапе. Защото, уважаеми слушатели, вече най-малките, току-що проходили стабилно дечица, имат възможността да бъдат част от една звездна игра баскетбола. Усмихнат баскет в кавички е една инициатива, която е уникално по рода си учебно помагало за деца на 5 и 6 годинки. Програмата е част от дейността на Сдружението за обществено полезна дейност баскетболен клуб ЦСКА Червено знаме, но повече ще ни разкаже следващият материал, подготвен от моя репортер Фани Юрий, която като малка след първата си игра на баскет е получила прякора си кашкавалените ръце. Още по темата чуйте в следващите минути. Казват, че ако в една държава спортът е добре развит, няма как и тя да не процъфтява. Любовта към спорта трябва да се възпитава от най-малките още от ранна детска възраст, за да създадат своят спортен дух и здраво тяло. Проектът Усмихнат баскет цели да запознае децата от детската градина с играта на баскетбол и да изгражда двигателните им умения. Повече за тази благородна програма ще разкаже президентът на Сдружение баскетболен клуб ЦСКА Червено знаме Васил Микулаш. След като смятам, че така съм си изпълнил и като състезател, като дете, и като журналист мисиите, които съм имал, се посветих на идеята да върне престижа на българския баскетбол, какъвто беше, а единственият път за това, тъй като е колективен спорт, е масово да заиграят децата този спорт и така стъпка по стъпка от първото ни намерение, което тръгнахме да осъществяваме, да върнем ЦСКА, защото ЦСКА беше ликвидиран като баскетболен клуб. Постепенно така се стигна и до Усмихнат баскет. Поначало Усмихнат баскет като идея се зароди с това възраждане на ЦСКА. Моето убеждение е, че за да може колективен спорт да се развива и да има някакви успехи, стратегически трябва да се развива напред, като се започне от малките деца. Хора, които сме играли баскетбол, възстановихме клуба. Нямаше нито база, нито отбори, нищо. Започнахме на чисто, както се казва. За да организираме отбори, тръгнахме по училища. Отидохме в лицея в Горна баня, там държавното училище и лицея италианския в Горна баня, защото там има 1500 деца на клуб. Познава хората, които се занимават с физкултурната дейност. На времето са били в ЦСКА. Започнахме, искахме да използваме децата и с отбори, да комплектуваме отбори от тези деца. И имаше много желаящи, даже които и са участвали в състезания, но като ги погледнахме, как е просто невъзможно да ги вземеме и да ги механично да ги пренесеме в ЦСКА, защото ЦСКА има история и име и ако с тази подготовка, която беше плачевна и децата не можеха да играят добре, това е израз на цялата картина, която е в баскетбола. Всичките детски школи са занемарени. Тук там има някой. За да се развие по този начин баскетбола, си иска търпение и време. Правиме всичко в Усмихнат баскет, никога формално, а в интерес и истински, както би трябвало да се развиват. В интерес на децата, в интерес на спорта. Затова достигнахме такъв момент, че идеята вече прерасна от така възстановяването на един клуб във възможност на всички деца да се развиват по един добър начин и да влизат в живота подготвени, така психически и физически. Тази методика, която сме направили учебно помагало, което сега официално ще публикуваме, е за занимания по баскетбол за предучилищна възраст 5 и 6 годинки. Както и започнахме да правиме детската школа в ЦСКА. Започнахме в детските градини, като дарявахме всичко необходимо. То си остава за тях, кошовете, топките, екипчета. Намирахме спонсори. Направихме учебно помагало, което да влиза в учебния процес. Безплатно беше обучението в детските градини. Последните 2 години аз се занимавах и с треньорска дейност, за да може наистина да не е формално това, което се прави за децата, което е подготвено повечето от първоначалния вариант
вариант от педагози от факултета за начална и предучилищна педагогика към Софийския университет, които се занимават с тази възрастова група. Ние не го правиме това, за да имаме публикация, а да свърши работа на децата и да им харесват. През тия 2 години всички занимания по баскетбол, които са били безплатни в детските градини, в учебната програма, самите деца подсказваха какво им отива, кое им помага, кое не. Лесно ли възприемат 4-5 годишните? Да, удивително лесно и те се развиват многократно по-бързо и са развити и психически, и физически от едно време, както да сме сега. И баскетболната игра е велика. Предполага тия похвати и елементи от баскетбола, които са заложени във вид на игра, обаче в това учебно помагало, предполага така комплексно развитие на децата и физически, и психически, и комуникативно, и ги социализира. Просто те влизат подготвени в първи клас. Имаме виждането, ще ни помогнат да се развият нещата и от Министерството на спорта, и от Народното събрание, Комисията за младежта и спорта. Председателя на комисията Христо Монов преди 3 години и повече, когато започнах с тази методика и ги събрах така колектив, работеше в факултета за начална и предучилищна педагогика. И заедно с него започнахме да разработваме учебното помагало и предполагам, че той също ще ни помогне. Срещал съм се и с новата министърка на спорта, която също проявява разбирането, че спорта трябва да се развива от най-малките. Този цикъл на подготовка на децата се затваря с детско лято усмихнат баскет. Идеята беше през лятото свободно децата да се събират от 4 до 10 годинки, да играят, да им се показва от инструктори, треньори, които са обучени предварително на игрище, което е подготвено. Правихме откриването в самия парк в Борисовата градина. Район Триадица ни подкрепиха и ни предоставиха след това едно игрище, което 3 години подред там играеме. Сега вече се надявам да получиме подкрепа и от държавните институции и тогава вече ще можем с подготвени кадри вече да го направим като национална програма. В управителния съвет с мене са Атанас Голомеев, който е най-успелият баскетболист на България за всички времена. Също така и Мария Гигова. То не е случайно, защото тя е състезател на ЦСК и ме е подкрепила от самото начало, като е заявявала, че ако някой се застане срещу идеята от деца от малки да се започва, да препращам към Мария Гигова, която да им обясни, че примерно в художествената гимнастика те започват от бебенца, във водата, в басейна, да ги обучават своите състезатели. Така че за баскетбола е нормално да започва в предучилищна възраст. Идеята за усмихнат баскет е моя, а пък и желанието ми наистина това да се реализира е единственото, което ме води в момента. Аз съм журналист и единственото нещо, с което мога да помогна за реализацията на каузата усмихнат баскет, е като направя нещо, което умея да правя най-добре, и това се оказа, че са филмите, които съм направил до сега, и използвайки приятелските си отношения с Никарагуа, с самата държава, с правителството, с президента, реших да направя един филм за строежа на 21 век, който изпълнява същите функции, както панамския, тъй като Никарагуа е между двата океана, както е известно, между Атлантическия и Тихия. Между тях има плавателна река, която е граница с Коста Рика, Сан Хуан. Има едно пълноводно плавателно голямо езеро до столицата Манагуа, това е езерото Никарагуа. И остават по-малко от 30 км да се прокопаят канала, да свърже двата океана, което ще има ефект за световната икономика, тъй като всичко това, което изброих, е на морското ниво. Няма нужда от шлюзове, както е Панамския канал, и пропускателната възможност ще бъде многократно по-голяма и ефективността също. Проектът наистина си заслужава да получи тази гласност, която да помогне
при реализирането на излъчването на филма и постъплението от него, които аз предварително съм заявил, даже в писмото до Даниел Ортега, за да ни окаже съдействие, абсолютно всички, до стотинка, всичките средства, получени от този филм, който работното му заглавие е Никарагуа Либре, световната връзка, ще бъдат посветени и ще се използват за развитието и реализирането на идеята и на каузата Усмихнат баскет, която надскочи първоначалната си идея да даде старт на баскетбола в ЦСК, да даде възможност на всички деца предучилищна възраст да се развиват както подобава и в България.